И здравейте! Днес ще играем Clash of Royale. Това е една играна игра. Дал съм пари за нея. Вчера дал 10 лева, днес дадах още 2 кинта. Абе, въртат се някакви работи. Трябва да ми пишете и да ми помагате какво ще правя. Още съм новак, не знам как се играе. Правя си някакви тук геройчета, но и аз не знам. Ето, пускаме се битка, нека да видим какво ще стане. И най-накрая ми намериха противник. Нека видим какво ще се случи. О, това е малко по-слабичък. Това не ми харесва. Така ще го спра. Yes. И за сега отива на добре. Няма да губим. Хора, клиповете ще са от сорта на 10 минути някъде. Този ще го вземем сега. Почва да ми писа от него. Пека в атака. Да, хора, научил съм как се казват геройчетата. И това е победа. Еми, добре беше. Взехме го. Хора, очаквайте, може би няма да качвам всеки ден, но поне през ден ще пускам някои игри. Може и вие да ми пишете. О, кой е двамата? Този. Изглежда ми по-готина името. Не го знам. Това е някакъв съндък. О, пари. Ами аз имам. О, още една кутийка. Ого, епик. Legendary. Имаше май. Добре. Това не знам какво е. Играх една игра, победих. Има някакви работи. Давайте, нека пробваме пак. Да затвърдим победите си. Нека го видим този. Ах, ми хареса. Хора, не го знам, но този май той ще го победи. Аз ли съм много силен? Не, трябваше да изчакам. Не трябваше да го пускам тук. От сега ще го дадем, не може. Дали ако първо няма да го вземем на един път? Вместо да изчакам атака. Хора, ние ще го вземем, не. Да, ние го взехме. Yes. Победа!
6 купи. О, някакъв бонус, може би са. Да, някакъв бонус. Тук пак имаме. О, вижте, още на квадратче. Да. Това е Battle Pass. Колко пари? В момента не. Не бих. Очевидно това тесте да сега върши работа. Много ми се искаше да си купя това с пеката, но... Не! Добре. Не ви се давах пари за... Все още. И ето го третият ни противник. Защо ми пуска способи? Заради арената ли? Аз ли съм се дигнал много? Не мога да го разбера какво е. После на Валкирия да пази, да бе. Ами хора, аз мисля да го нападаме. Какво мислите? Време ли му е? Нима е време. Като гледаме и той до никъде. Това заболя. Мразя такива атаки. Това е гадно. И той има оръдие сега. Ай. Роботчето игра. Не. Той ще ми взема кулата. Ще ми сложа тук. Yes. Хора, на 200 кръсна. Валкирията ни взе кулата. Окей. И пеката почти взе кула. Тези май. Рано за тях още. Той ще ми вземе кула. Да. Ще вземе кула. Честник. Аз пък не взех и аз. Добре, пускам ти един гигант. Айде да видя сега. Пускам ти една пека от другата страна. Тя пък ще рипти тях. Пускам ти тук едно оръдие. Победа! Както виждате, това очевидно това е за втора арена деката. Деки ми казвате как му казвате. Добре. Тук няма ново. Да ми монети напред очите. Тук да ни дават. Аз искам пеката. Да си апгрейднам, но много карти ми трябват. Хайде нека още една да изиграем. Имаме време за още една. Четвърта. Нали четвърта? Четвърта битка, нали? Ще играем за четвърта победа. Още от сега предказвам, че победа. Ще правим една атака от тук с двама. Примерно тези тук и тези двама от тази страна. След като се пусне, нали? Точно даже ще мога да направя атаката. Гледате ли? Вижте, аз съм го измислил отдавна. Ето го. Не. Той ми обърка атаката. Той ми уби херойчетата. Нечестно, хора. Има някакъв магиосник, той е много силен. Но мисля да му дам да обира лаврите. Аз на време дойде, иначе сигурно щяха да ме убият.
Те пак ли тези, бе? Тези много ги мразя. Много го свалят. Но очевидно кулата му е моя. Аз ще му взема и тази. Не. То сме уби го, бе. Да видим. Кой е това след? Оха, това е много силно. Някаква огнена топка. Не да пусна едно роботче. О, то се пусна. Той сам се пуска. Но какво сега? О, аз пак като предния път ще ги бия. Не може. Да. Вижте, то стана като преди малко. Нека тези тука. И хора, аз май пак ще бия. Искам трите купи. Искам трите купи. Искам всичко. Пускам един такъв, той май много е корав. Yes, отново взехме купите. Тридесет купи. Добре. Радвам се. О, хора, вижте, тук отключихме пак. О, ключ. За какво е то ключ? О, Валкирията, тя тук ми доста добра беше. Хора, имам някакви карти тук. Не ги знам какви са. Ето го... Ало, този. Валкирията не може ли? Може, ето. Дадох и 4. Ало, може да я дигнем. 1000 аз и дигам, нали? Да, има много повече от 1000. Дигнахме левел. Тук му отварях чест, нали? Ето то ми ги върна даже. 50. Какво е това? Ох. Ще си дигнем карта. 6 левел. Кулите са ми на 6 левел. И дойдохме още по-напред. Да, ето то ми ги върна даже в повече. Добре, хора, аз мисля да приключам до тук. Може би до другия клип ще съм стигнал трета арена вече. И до скоро!